First picking pike is bad, but taking jinx first pick is essential. Just imagine! Пикни ми пайка и да виж какво ще се случи. Само посмей да ми пикнеш пайка. Ще ти се случи случка. Пикни пайка, пикни пайка. Усещам, че искаш да играеш пайка. Бро, how did I know that? Guys, нещата са на next level вече. Изкарвам голямата цица на Браума и ще го храним. You never pick my champ, you know? И сега, ако не дознеш тази игра, господин Пайк, ще те научим на един урок. No one dodges? Okay. Ело, не, никой не дожива, така че no time for worry. Лемон 6, вижте го. Писал се... Лемон 6. На къде трябва да мръдна? Насам. Добре, колеги, мръдаме. Лемон 6. 540K. Мастери поинтс. Има някакви точки. Цъкъл го момчето. Половин милион. Респектабл. Сега ще направим един елегантен инвейт. През стопа. Ето тук сме. Just follow, guys, just follow. Нека да покажем на мистер Пайк, че този герой не е за всеки. Не го пикваме просто, ей така. Да ни видяха. Малф, къде си? Чак там е мое. Мога го чакаме то. Ето тук. Вай. Тук бе! Май, къде ми нова шутонда? Охо. Просто ме слушайте, бе, guys. Просто ме слушайте! Елементарна игра! Само ме слушайте! Окей? Вече знаете. Now they know. Така, от тука минаваш. Окей? Nice. Stick together. Тука минаваме, пес спокойно минаваме от тука. От тука сме. Добре. Слушаме, добре. Търсме, брат. Дай му. Рокките. Малко демидж направи, бе. Той се резолв, да, той е служил памперса. Те вдигна, трети педина, да, вдигна. Паш, бе. Маше е едва. Дай му. В джайвенчето ни е малко бат, not gonna lie. На стънна таргет не си ползва комбото. Много е слаб, майко мила. Тук можеше да елиминираме един от тях преди шакото да дойде. Случва се. Доста често вече се случва да нямат мозък хората. Ясно, да. Ясно, копче не мога да цъкнем на Вейн. I see. На слово на таргет. Just go towards him, bro. Дай му. Вежда, не? Охо, лесно му. Окей, найс. Да. Добре, че ме дъпна пайка да го игнайтна. You suck. Аз ако съм пайк в тази ситуация, къде бих отишъл? Ето го, той показа всъщност. Хитнал го. Вау, найс. Бъде шака, но. Бакай го. Ем, шакото.
Пакам. My shield is here for you. Е, чак пък ут сега, извинявам се. Два ута, малко прекалено ми се вижда. We saw him, by the way. Hey, you see fucking garbages. Ехе, той е най-добрият на света. А, това беше добре. Това беше добро мрежа. Не очаквах съвето да дойде и да ме дръпне в Фърфей. Аз загуби играта. Първият му добър плей. Долу слиза. Както ще ви дойде. О, не. Беги. Хит. Абе, нека бог. Къде тя са порчето заебата? Чул го, че някъде се гмурна с дабълто, ама те заеба като... Охо! Измисли го, бетле. Как да си подобряваме, Мара? Би повече, паде по-малко. Това е универсалната рецепта. Лесно да се каже, трудно да се изпълни. Make some noise! Ама как ще умреш така, бе, човек? Защо се махаш от моето е? Аз съм сложил щита и той минава пред мен. Добре, Едисита, обяснете ми. Какви малумници сте, наистина? Имам чувство, че един малумник ви е правил, човек. Слагам стена и той такъв тича пред мен, разбираш, аз не мога да стигна. А бях дашнал пред него. Е така бях. Е така. И той тича пред мен. Голства и тича пред мен. Нямам думи просто. Добре, че героя му е дясно копче, че иначе че аз съм доста притеснен. Беше някакъв езел. Да ви дойде. Още беля. Пак сте в тежки бели. Ела тука. О, това лаче колко добре дойде. А това го хитнем поне веднъж, ай така, за да вземем фастер кола. Ей, чакайте ме, бе. Плашна за да спаса катте с локите после им прилуша малко. Лайка 1-6. Той е отрицателно KDA, между другото. И отиваме за Дрейк. Играта се очертава доста лесна. Общо взето се очертава всеки път, когато ми пикнат пайка да е такава играта. Но там интват нашите. Не трябва да са там, Педи Дрейк. Тук ще гледам да се върта около Джинкса. И тя сама е толкова useless. Просто не мога да си позволя лукса да... Бонк! Така ще лутнем. Той не ще лутна. На фул кръха е май. Охо! Охо! Катата! Какво става с този герой? Остана с този герой? Отиди и прибеги и стръгна. Даже не гледа като умират. Такъв вече е база, докато те още умират. Оп, станчеватко. Еее, ма не
го пиквайте това герой, бе, гайз? Защо го пиквате? Не е за всеки, не е за всеки това герой. 1.86 би трябвало да репорта бъл това. Не знам, 1.86 не е добре работа. Не е добре работа. Това имаш ли? О! Е, то пак ли има ръват? Оооо! Мастър Бейтър! А? Оу, шит! Но ясно съм го тагнал от 5 минути и никой не го фокусва. Това не ми харесва, момчета. That's not what I like to see! One more? Не, шо. Време, голямото баунти не е паднало още. Пайка е 2.10.6. Искам да завърши с отрицателно KDA. За сега е отрицателно. Всичко е по план, guys. Какво е то билд на... Някой може да ми обясни билда на шакото. Виждали ли сте го преди? Eclipse с Lich Bane, CDR builds. Той е някакъв хибрид и на демидж да ги блъска, и на аутоатака, първата аутоатака. Мале, той е някакъв... Може и да работи. Звучи между другото гнусно. Dark Harvest, че. TikTok builds. Да, на мен така ми звучи като TikTok build. Ехе. Оп, стънче, брат. Няма да умира. Няма да умира то. Оп, шик. Видял го, ама нямаш как. Не мога. Видял го шакото, ама нямаш как да го спаса. Стън хем! Абе, танквам! Ето. О, те тия нашите направят демидж, бе. Оп! Мале, малфа, що ми се това толкова сквиши, бе? Охо. Мале. О. Да, взема бамбо. Мале, много кринч игра. 3.12. 8, мале, той ще изплува положителен стат, да е. Не можем да си го позволим. Направи, кил и не умре. Кил и асист и не умре. Пускай ме, че трябва да наказваме пайка. Лемончето. Ооо, wait for me. Няма да има план. Свърши преди да. Wait for me, boys. Ма не ме чакате. И аз искам да участвам. Пайка. 3.12, 8. Гайз, пайка е отрицателно KDA в също. Kill them! Yes! Yes! Пайка е отрицателно KDA, let's go boys! That's why you don't fight against me! Ooh, lightweight. Nice shoe. You don't pick my champ. Okay. Ядвя то, последните му игри, значи според мен пикна Пайк само за да ме ядоса. Имам чуш, че не е играл скоро Пайк, дай проверим.
Добре, най-игран герой му е. Мале, колко игри има този сезон той, бе? Майко, той има към 600 игри. А, само пак играе. Леле. 08, 68, 59, 312. Е, тук има една добра игра. Всяка игра ли слага памперса с Revitalize? Това дървото на Резов. Момчето е доста зле между другото. Един плей му признах там с Ръто. Ресето на Ръто му беше добре. Но всичко останало му беше доста мех.